Ето трите най-чести грешки в маркетинг. Първата и най-често срещана грешка е когато казваме ние. Никога не го правете. Ние предлагаме Хикс. Ние сме еди кои си. Абсолютно грешно. Понеже на клиента не му пука кой си и какво си, а как можеш да му помогнеш. Ето пример за правилно. И ето пример за грешен. Продължаваме нататък. Номер 2. Притискаш хората да си купят без да имат нужда. Представи си да се запознаеш с някого и директно да паднеш на колене и да му предложиш брак на първата среща. Ще е странно, нали? Но е същото като да кажеш купи сега на някой, който няма идея кой си. Затова, ето какво бих направила, за да купуват наистина. Например, продавам дрехи. Ще започнем. Спомняш ли си, когато си купил нази рокля онлайн и тя ти седеше ужасно? Тук показвам проблем, който всички сме имали. След проблема ще им дам решение. Ето 3 трика, които да използваш, за да си купиш дреха онлайн и тя да ти отива. Решението е, че този път роклята ще пасне. И чак след като съм им показала какъв е техният проблем и че го разбирам и съм им представила решението, чак тогава стигаме до. Виж всички модели от новата ни колекция. Просто влез в линк. Тоест, представям им проблем, с който да се свържат. Представям им решение на този проблем, предлагам им да купят. И последното нещо, което може да се сипе и да унищожи една реклама, ако учиш твърде професионално. Здравейте! Днес ще ви представя едно висококачествено решение, което ви дава този скука. Не го записваме това видео през 2010. Записваме го сега, 25-та година. Успокой се. И така, да обобщим какво научихме днес. Първо, спри да говориш за себе си. Никой не купува от ние, а купуват ако ти еди какво си. Второ, изгради първо връзка с хората. Не им предлагай брак от първата секунда, защото няма да иска да ти дадат парите. И трето, много ви се моля, дръжте се не толкова професионално. По-свободно, по-спокойно и въобще така лекичко. И така, това е първото видео от поредицата за маркетинг, в което ще ви разказвам за това какво съм научила за последните 20 години в тази сфера и ще ми бъде приятно, ако ме последвате или пък ми се обадите за работен ангажимент. Мък ръце!